Здравейте, приятели! Тази вечер няма да гледам на карти. Исках да ви споделя нещо, което според мен е важно. И съм сигурна, че тази вечер, тази нощ, много от вас ще може да използват тази ценна информация. Някои от вас знаят, днес имаме лунно затъмнение, много мощно. Следващото ще бъде, доколкото си спомня, на 25 септември 2025. Така че използвайте тази мощна енергия, защото тя наистина може да ви бъде в полза. Какво правим ние? Ние постоянно се тревожим, поради което сами си причиняваме страдания. По някой път ни е трудно да приемем това, което не ни харесва в живота ни. Също имаме един не много добър навик, повечето от нас. Това е да се фокусираме повече върху това, което не ни харесва, отколкото върху това, което искаме да имаме. Съответно, по-скоро сме фокусирани върху недоволството си, привличаме още повече от това и така си пречим сами да бъдем щастливи. Това лунно затъмнение е много силно, затова сега ще ви разкажа какво може да направите тази вечер и тази нощ, така че наистина да ви се случи нещо хубаво. От изключително важност е да бъдем на високите вибрации, а това е когато изпитваме спокойствие, доверие в живота, любов, благодарност, изобилие, колкото се може повече. Тези чувства ни вдигат на високите вибрации, т.е. ние привличаме на автопилот в животите си хубави неща. На ниските вибрации ние сме гневни, уплашени, обсебени от страх, недоволни. Може да изпитваме злоба, обида, завист, тъга, нали? И най-вече страх. Всички тези усещания и чувства ни водят на ниските вибрации. И така ние привличаме в животите си още и още и още неудачи, неуспехи и трудности. Днес може да направите следното. Да вземете лист хартия и химикал и да се осамотите за 10 на 15 минути. Честно да си признаете какво не искате да имате в живота. От какво искате да се освободите. Помня нещо, което много ме нарани преди 5 години. Напишете го. Освобождавам се от тази и тази ситуация, която много ме нарани. Ваш колега постоянно ви прави сечено на работа или ви завижда. Напишете. Освобождавам се от ситуацията, в която този човек повече да ме дразни. Освобождавам го с любов. Освобождавам се от лошите спомени. Освобождавам се от безпаричието. Освобождавам се от страховете си. Освобождавам се от обидата. Освобождавам се от недоволството. Освобождавам се от болестите си. Всичко, което ви пречи и ви огнетява, напишете го, колкото може повече. След което може да изгорите този лист на балкона върху един голям пепелник, навийте го на фония, нека да изгори до край, за да може да ви олекне. Измийте си лицето с вода и ръцете, след което вземете нов лист, химикал, дишайте дълбоко няколко минути и искрено напишете това, което искате да имате. Напишете го в сегашно време, сякаш вече го имате, прочувствайте го. Опитайте и ще видите колко е мощна тази практика. Примерно, имам нова кола, толкова съм щастлива, еди каква си кола, какъв модел, какъв цвят. Колкото повече подробности, толкова по-добре, може да сте конкретни. Или имам щастлива връзка, събрах се с любимия ми човек, сдобрихме се с приятеля ми, отказахме се от развод с мъжа ми, щастлива съм, изобилие съм, обичана съм, обичаща съм, имам хубаво семейство. Ако сте мъже, обичан съм, обичам, нали, няма значение. Въпросът е това желание или тези желания да бъдат искрени, наистина да знаете, че вие това го искате и да ги напишете на този лист. Опитайте се за няколко минути да визуализирате, че вече ви се случва. Вие трябва да се научите да чувствате това, което искате. Преди да се е случило, няма значение кога ще стане. Важно е да го усетим. По този начин ние привличаме всичко в живота си. И успехите, и неуспехите, и забавяния на някои важни моменти, и пречките. Ние всичко си го привличаме. Ние сме си сценаристи от всякъде. Без значение дали го осъзнавате или не.
Ако имате трудни ситуации, свързани с други хора, било то вашите деца, вашите родители, вашите близки, вашите любими хора. И в тези ситуации вие може да контролирате сюжета. Дори ако е нещо много трагично или тежко, което сте преживяли или преживявате. Приемам тази ситуация с любов. Приемам опита, който имам от тази ситуация с любов. Знам, че всичко, което ми се дава е за моето благо. Казвайте го това. Вселената чува само думата благо. И повярвайте в каквато и тежка ситуация да сте. А всички ние сме минавали и преминаваме в тежки ситуации. Това мислене, това чувство, това възприятие на нещата променя коренно всичко. И то много бързо. Няма да се наложи да чакате много дълго. Бяла свещ. Тя символизира изобилието и любовта, успеха, радостта, щастието. Запалете една бяла свещ, ако имате. Нека да гори тази вечер. Полускъпоценен камък, било то аметист, аз ползвам аметист, но може да е лунен камък или някакъв друг. Ако позволява камъчето, измийте го с чиста вода или го потопете 1 час в сол и го оставете цяла нощ на перваза или на балкона някъде, да може да поеме от тази енергия. После този камък ще ви помага много. Ще ви помага в много ситуации, ще ви бъде късмет. Желанието, което сте си написали на новият лист. Не го крийте някъде този лист. Препрочетете го, ако искате 100 пъти. Или си го четете всеки ден. Затваряйте очи за няколко минути и си визуализирайте, че всичко вече се случва. И вече сте благодарни и щастливи, че го имате. Наистина, сега сме в един много важен момент, в който е време да се отърсим от ненужното, да се осъзнаем какво ни пречи и да позволим на новото, хубавото, светлото да дойде в животите ни. Нали? Това е много важно. Аз ви благодаря, че сте с мен на моят канал. Не забравяйте да се абонирате, кликвайки на камбанката. Вие си гарантирате, че ще получавате автоматично известия за бъдещи видеа. А много скоро аз ще ви разкажа за 5-ти поток, който предстои на моят курс Ключ към щастие, в който ние привличаме щастливи любовни отношения, любимите си хора, признание в любов от любимия, хубави връзки. И без значение колко е сложна ситуацията, в момента в който вие осъзнаете, че вие сте творци, вие може да я преобърнете на 180 градуса. Аз съм Ники, прегръщам ви и до скоро!